Виж го той, само на Свети Валентин. Здравейте, менеци! Днес съм Кристиан Шелетенев. Какво става, майни? Как се чувствате? Наистина интересуваме. Как се чувствате? Напишете ми го в коментарите. Бих искал да знам как сте вие. Това е осветление много гадно. Преди какво е това видео, бих искал да адресирам нещо. Именно бълбнярите, които мислят и така. Сигурно ако напсувам Крис, защото съм умник да му привлека вниманието, или използвам шега, което не е смешно, освен ако не е самоирония и повторна вече 20 000 пъти, то ще ми отговори супер позитивно. Не. Също ще блокирам. Та вече всеки умник, който коментира такива простотизми и привлече вниманието, го блокирам. Защото ако ми следвате Facebook, фен страницата, личния профил или YouTube канала, знаете, че винаги отделям време да отговарям на позитивни коментари и голи снимки. Така, смисъл, който е мил към мен и аз съм мил към него. Точно това правя това видео днес, което се казва Мили мои майнаци. В Facebook фен страницата ми Балсам лайката, качих една снимка, която ви казах да фотошопирате и сега, ако ме изкепил, може да видите произведението си тук. Това е снимката, за този път ще има и следващи, така че моя последна страница да знаете гаса. Запишеме. Първото, което виждаме е Водка Мен 2016, но държи много странна бутилка, защото аз не пия Смирнов, а пия Водка Флирт. Въпреки че не ми плаща за реклама, но е време за дума от нашия спонсор. Водка Флирт. Само за пече. Тук виждаме мен и братовчет ми на почивка в Родопите. Той е скинар, извинявам се много, това са лични негови убеждения. Тук, както виждате, съм заобиколен от типични мои фенове, разбира се, автомата и изтърганите обувки. И призовавам купона. Тук съм с приятелката ми, Гери Никол. И това, че тя преди мен казва колко много съм бил в нея. Гери, ако гледаш това, моля те, не ме съди. Тук вече купонът е напълно призован. Също така има някакъв смърв и някакво рупси. Тук виждаме господаря на фотошопа, в смисъл толкова оригинално нещо съм виждал през живота си. Тук съм причема на един приятел от село Стрелци, точно цигани му викат. Нещо от цигани, просто казваме прякора. Тук Путин ме държи малко грубичко, защото отново съм объркал водката. Ето поредната снимка с моята приятелка Гери Никол. Между другото, слънце честити 2 месеца и половина. Тук ми предлага ракия, за да спра да правя тъпи клипове. Но аз, разбира се... Виждаме шапката. Ето тук може да ме видите с майките на напълно всеки, който ме мисли за мотикария. Тук виждаме... Тук май съм умрял, защото съм крал с ангелски крила, не знам. Разбира се, имам бутилка пещерска в задника. Това, между другото, е много полезно при запек. И, оставим мотики, той пичва мисли за мотики. Брат, извиняй, надявам се да не си видял майка си преди малко, не трябваше да разбираш така. Тук съм на лов с Snoop Dogg за Гери Никол. Тук виждаме как аз и Snoop Dogg успяхме да ловим Гери Никол. След това се бихме до смъртта за правото кой да стане гадже, но очаквайте повече албуми от Snoop Dogg скоро, извинявам се. Тук виждаме как предложих на Гери Никол. Искаш ли да ми погалиш лампичката? Зомага Крис, разбира се, момиче като мен иска ти го легави цели. Тук от едната страна ми е втората братовчетка, от другата страна ми е третата братовчетка и разбира се, просто по време на съдбата всеки друг в моето семейство е окосмен. Между другото, ако беше легално да чукаш братчетка си, бих я съкрушил. Не, Хърби, какво? Но ли мислиш, че е забавно такъв да ме сложиш до двама терористи, на баш ще знам къде живееш, мадапака. Мисля, това във Фейсбук не е анонимно. Виждате, ще му... Чай, знаеш какво? Сега ще дойда. Знам къде ти ще имате къща. Ще дойда, ти попада къща. Тук съм... Мисля, че съм гумичка на Молев, не съм сигурен. Или медитирам се заврям прътказа, или съм гумичка на Молев. Тук виждате, че съм биполярен, защото имам добра и лоша страна. И предлагам на Криско какво да прави. Лошата страна му казва да направи нова песен, добра страна му казва да яде пишки. Накрая се разбрахме с Криско да яде пишки, докато прави нова песен, така всичко се оправи. Да, в момента има двама полицаи там да ме заведа към затвора, защото му попали къщата. Но се надявам това видео да ви е харесало. Ако ви е скефи, може да дадете палец нагоре, да коментирате нещо в коментарите, ми кажете: Крис, омага, какво става, брат? Не знам. Следващото видео ще е неделя, малко по-нормално видео, това е бонус видео за моя малко повече интеракция с вас, да ви покажа, че се обичаме, защото имам чувство, че напоследък не си говорим наистина много, в смисъл не комуникираме както комуникирахме преди. Листваше ме да си говорим така, наистина. Може да ми харесате Facebook фен страницата, линк в описанието, да не изпуснете следващото издание на Мили мои майнаци. И следващата снимка, която ще поснете под шпирец. И един, който сподели публикацията във Facebook с този клип, ще получи безплатна тениска Keep Calm и пие до малко. Да, идвам. Отивам към затвора. Тъшак турба ще се видим в неделя. Бай-бай! Това беше прекалено смехно. Майн, Тъшак турба. Папареш ми кура, пам. Кой е това? Чарли Танев! Чарли кой? Чарли Танев! Чарли Танев! Кой е това? Кой е това? Кой е това? Чарли Танев! Чарли Танев!
че ти Кристиян Налев, ман.